После тънката и днес ще правя нови епизоди на Майнкрафт. Помните какво стана? Ще гледате поредица. Две вам. Знам, беше доста глупаво да го направя. Падна в палата. И да бе. Горих. Гадно стана. Там заслужавам вече палец надолу. Тук ще е друга поредица съвсем. Добре, сега. Ай, тук може да си направим къща, ама не. Аз не искам тук. И ще спрем този път. Наистина много неща. Ако не паднем пак в лава и намерихме емералд и без да иска го фърлях. Едвам намерихме емералд. А пък диамант. Той емералда е 25 пъти порядък от диаманта. Сега отиваме да оцеляваме. Този път поне да оцелим. Не съм се сложил все още мод, опитах се. И ако искате гледате клипчета на Дича 4, пишете в коментарите и ми кажете как да се изтегля. Защото точно Дича 4 иска да се изтегля, да мога да направя поредица на нея. И кажете ми поне, ако ви загледа Дича 4, напишете долу в коментарите, да може да се изтегля, направих всичко, което трябва, даже прехвърлих крака, но не ще ми се пуска. Вие не гледате, че съм на такива икони. Ей, прасе. С брадва даже по-лесно са би прасе. И мапчета можем да играем на Minecraft, само кажете ми, пишете в коментарите. Може да съм си направил сервер, само мой да влезете в него. Може да има координатите, ами IP-то на сервера. Дано да стане, защото и в хамача IP-то това трябва да ми го напишете. И те май... Не знам точно как се играе с много хора на Майнкрафт. Просто пишете в коментарите дали искате да играете с мен. И ще играем. И ще правя някой път клипчета, ако искате. Скайпа ще ви дам. Ма не все още. Ако имате и много хора, ще си дам скайпа. Бядно за поджелките да не тичам. Сега е тук, нали ще? Не. Искам да намеря много тази лава. Ма не ми запада в нея. Ай, тук ще се върна. Да.
Съм толкова стъп да падна пак. Ей, 2 пъти паднах в лавата, няма да ви се фана. Кой е създал тази лава в Майнкрафт, бе? Как мразя лавата. Аз съм толкова стъп да стъпна на ите и да ги щупя и да падна в лавата. Да. Не е този път, братлета. Ако имате камачи, напишете такова се направи едно. Нали го знаете, да се съберат 5 човека, например. И те имам да играем в един сервер. Мисля. Спи. Стъмня аз. Трябва да намерим овце, да не да стане както... Ако сте ми гледали първи епизод на Майнкрафт, никога не намерахме овце. Май там беше. Ей! Няма пак... Там не е лава. Сега и ти. Пак ли няма овце? Сега ако няма пак овце... Ако не. Не овце. Айде да ги язя. Що не ми даваш да кончи? Аре, взима на някъде. Дали мога да ме удрят? Аре! Овце! Поне не е станало като миналия път. Три удара левя. Даже 4. Аре сега бързо. Работната маса води. Или по-скоро крафтинг. Мърдай бе. Коса това не можа да разбера пак. C3 ли? Аз нямам C3. Продължаваме. Чуем малко дърен комис. Не там бе. Оле! Отключваме се това, ама това не ми се отключва. Това ми се отключва. Чорба. Джоб чорба. Ей, пасенца. Има такова за вас. Семена. Те само кокошките обичат семена. Прасета, морковчета. Трябва да намерим хубаво място, красивичко. Те с ними трябва, те ще ги взем. Чай малко. Деве бяха на 2. Ста прасе. Оп, 16 пържолки. Лава, ето я. Поне да имаше диаманти, бе. Толкова нагоре.
И... Сега не знам как да се увелича зрението. Пишете долу в коментарите как да се го увеличавам. Както знака. Ти натиска няколко копче гледа. Нещо ми се развали банджика, и такова ми почна да снима до 10 минути, но след това пак го оправих. Ако имате проблеми, и аз имах такъв проблем, тъй че пишете в коментарите. Аз по скайпа мога ви пиша имейла, който аз правих. А не мога да кажа, защото... Планини. Чемина там. Блин. Това ми опата. Петка до планината си живеем. Е така хубаво да се построя нагоре една къща, отгоре. Запалили се дървета. Човек! Гледай ги, доста тъпо са го направили. Толкова ти създах Майнкрафт. Не може... тикви... Направим ферма долу. Трябва да се направим една лопатка. И пак, ако се гледа клип на DCR4, пишете долу в коментарите и ми кажете как да изтегля. Коя точно версия. Цъкайте само един път и то ще ви падне. Толкова не стигат. Само да посъбера и тя. Толкова не стигат. На тиква се слагаме на главата. Сам тиква! Ако ендерманите дойдат, аз съм тиква, ако се занася с мене, бе. Кравчо. Кравчо. Вече не съм тиква. Не искаш да сме приятели ли? Сега ще опра. Щом не искаш да сме приятели. Бута на всичкото отгоре.
Сега ще видиш дали сте сме приятели. Кой викаш? А? Така те прави, ако гледаш, бе, кой гледаш, бе? Точно ти си проблема. Айде. Малко за пец. Айде. Така жаба се знае гелчето. Къде отиваш, бе? Оп. Леле. Ау. Добре, айде. Събрахме достатъчно храна. Опа. Задъни на улица. Не знам как да оправим проблеми. На къща някъде. Тук ще построим. Не е много голяма, не е много малка. Нормално аз се построим. Айде. Стой. Дън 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 64. Дън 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 дън. Уик. Сега. Че какво можем да направим? Сега на 25-та минута или коя да е? Ще спра клипчето и ще направя още един епизод днеска. Надявам по 3 епизода, ако не стига времето. И после. То виждате както виждате е 29 на 15 почна даскалото и няма много време да снимам. Свърши лятната ваканция. Имаме такова дърво, Бридж Лоуд. Не точно Бридж Лоуд, но Лоуд е дърво. Мисля. Яки вратички. А тъй, портата. Аре, супана. Айде. Пинк, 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 пинк. 16 ще направя. Тинк, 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 тинк. Чай малко.
Така са найс. Тъй. Значи, какво ще я взема? Там долу си направим ферма, като намерим айран за кофа. Абе, къде беше? Само ще направя каменна кирка и отивам за айран. Няма да е трудно да намерим айран. Е там долу, де беше водата, дето се спуснахме гад, искахме да убием кралата. То беше натам всъщност. Имаше една голяма дупка. Добре, да изпикам ръвките. Къде беше това? Е. Изкачваме и ще влизаме по водата. Айрон. Няма как да намеря всяка айрон. What the fuck? Какво ли има надолу? Няма. What the fuck? Не. Уа. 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 Значи е моя майче. What the fuck? Не на малко сърца съм, няма да го правя. Че има? Оп, бегам. What? Няма да намерим. Чай малко по малкото. Няма да намерим нищо. Тя като можеш. Аре! Рито скъпа на айран. Само деца разкарах да е така. Значи трябва да се направим мина. Се заспалнаха прасета. Точно пред очите ми. Към този епизод няма да правим мина. Ще гледаме каквото можем да направим. Ще слезна и там долу за дърво. Първо. Имаш късмет, че не съм се досал. Майнкрафт.
Те ще направим и тук едно. Можем да гледаме през него. Че да запаля печката, че ми е студено. Оп, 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 оп. Студ в Minecraft мод. Те се направо ще не обрадва. И мисля повече да не правя клипчета на пропорция, защото аз като гледам не ви е интересно. И си мисля да не качвам повече, защото не е интересно на вас. А у нас къща не я гледайте, че смота наша направо още. Сега представям си някой клон да падне и да аз да падна. Не! Чай да ще първо е това. Аре дай бе! Това е за сега дървото, което ми трябва. Мисля тук да приключвам този епизод. Малко и тъпчък, защото почти нищо не направих. Само една къща. Ами, след няколко минути, по-скоро след половин час може би, ще направя друг клип. Не че вие ще ме гледате. Не че вие ще ме го гледате веднага, но просто мисля да направя.